Благодаря Макенджи след Беро Еботев един на един. Благо, днеска кредита или късмета всъщност ви лишиха от победата? Определено късметът е. Аз не съм виждал за две години и половина тук нашия отбор да надиграва толкова категорично някой друг отбор. Толкова положения създавахме. Липса на късмет, според мен. Добре, това е трети матч така. На какво отдаваш? Много положения, а всъщност без падения. Добре е, че има положения. Това е важното, да създаваме положението. Рано или късно ще дойдат головете. Проблема е, че допуснахме лек гол. Според мен това е по-голям проблем. Първо грешка на съдята и после наша грешка. Отбор на Ботев поведе и мисля, че оттам ни затрудни още повече. А други грешки на съдите имаш или защото и Левона Карян каза, че не е доволен от съдийство? Това казаха и от Ботев. Сайда е имало, вече да ги коментираме, какво значение имате. Грешките са на терена, мина един час от матча, вече да ги коментираме, няма да повлияе нищо на матча. Точките са изгубени. Какво е реалното място на Берой според теб? Може ли да се борите с Лудогорец за първото място или пък второто с Левски е нещо, което за момента е най-реално? Да, на този етап Лудогорец откъсна много и мисля, че второ място според мен е по-реалната цел. Мислите ли за купата, защото тя наближава колкото и все пак да има повече от месец? Нормално, купата винаги е била приоритет за нас, но първо да изиграем тия матчи до купата и после вече мислиме седмицата преди матча, мислиме за купата, готвиме се нормално като всеки ден матч и така, нормално. Предстои две седмици почивка за вас, как ще успеете да се нагласите за двобоя срещу Лудогорец, който се явява изключително важен за вас, предвид място на шампионата и разбира се, директните места? Сега да починем първо 2-3 дена, защото доста тежък цикъл. Изиграхме мачове. Мисля, че следваща седмица 2-3 по-тежки дни ще има. Се подготвим физически и тактически за мача. Дали е Лудогорец или друг отбор, ние се готвим еднакво почти за всеки отбор. Добре, благодаря.